8,8% от населението на България страда от диабет. Ако това беше грип, повярвайте ми, щеше да бъде обявена грипна епидемия. Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Всъщност, днес ще се опитам да отговоря на въпрос, зададен на страниците на нашия сайт изгоримазнините.com. А именно, как да контролирам диабет тип 2 и как да спортувам при диабет тип 2. Смятам да разделя този въпрос на две. В първата част ще се опитам да бъда полезен с информация за това тежко метаболитно заболяване, а във втората част ще се опитам да дам някакви насоки за спорт при състояние на диабет тип 2. Диабет тип 2, за разлика от диабет тип 1, се характеризира с така наречената инсулинова резистентност. Това е състояние, при което нашите клетки, които са отговорни за употребата, така да кажем, на въглехидрати, стават резистентни към инсулина. И въпреки голямото количество инсулин, което панкреаса произвежда след хранене, клетките не могат да разпознаят този мощен хормон и не могат да отворят своите въглехидратни порти и да започнат да усвояват захарите, които са натрупани в кръвта. Именно поради тази причина се повишава кръвната захар. Какво води до състояние на диабет тип 2? На първо място е затлъстяването, според мен. На второ място бих поставил липсата на движение. В днешно време, както знаете, човек се движи много малко. На трето място бих поставил, как да кажа, отвратителния начин на хранене, който правим в днешно време. След така наречената хранителна революция, която за мен настъпи през 1989 година в България, болните от диабет нарастват лавинообразно. 8,8% е статистика от 2015 година. Ако сега вземете статистика от 2018 година, ще видите, че процентът е скочил, което е много, много плашещо. Как на първо място да се предпазим от диабет тип 2? Преди време се говореше, че храните, които са съставени от бяло брашно и съдържат голямо количество захари, бързи въглехидрати, са основната причина за появата на диабет тип 2. Но в последващи проучвания се оказа, че по-скоро мазните храни от животински произход, както и от растителен произход, тук включваме животински храни, като прясно мляко, което е с висока масленост, кисело мляко, което е с висока масленост, яйца, свинско месо, агнешко месо и тем подобни, които са по-мазни храни. Съответно от растителните храни, мазни ядки, голяма потреба на зехтин, въпреки че растителните мазнини не са чак толкова основен фактор, все пак заради голямото количество мазнини, които покриват клетките, те стават нечувствителни към инсулина, а това е предпоставка за развитието на това коварно заболяване. Така да се предпазим от това гадно, наистина коварно заболяване, диабет. На първо място, подобряване на храненето. Употребата на голямо количество зелени салати, които да заместят храни, които преди малко споменах. Употребата на малко животински храни и повече вегетарианско хранене. Употребата на голямо количество плодове за сметка на добре овкусени салати с голямо количество мазнини. Разбира се, основен фактор
движение. Както обикновено движение, ходене, леко тичане, така и трениране с тежести. Доказано е, че тренировката с тежести прави клетките по-чувствителни към инсулина. Не на последно място е състоянието, което се нарича автофагия. Това е състояние, което се придобива след определено количество време гладуване. Хубаво е един път седмично да се определи ден с много леко хранене или с никакво хранене. По този начин тялото влиза в така наречено състояние на автофагия или самоизяждане. Тогава, в този момент, нашите клетки стават много чувствителни към инсулина. Друг тип хранене, който мога да ви препоръчам, е хранене в кратък прозорец в рамките на деня. Добре би било хората, които са предразположени към диабет, да влязат в кратък прозорец на хранене в рамките на деня. А именно, ако закусвате в часа хикс, плюс 7 или 8 часа ви е последното хранене. Останалите 16 или 17 часа не бива да се приема храна. По този начин влизаме в малка автофагия, но все пак сме в състояние на самоизяждане, което прави нашите клетки доста по-чувствителни към инсулина. Така, как да спортуваме в състояние на диабет тип 2? На първо място, ако са констатирали, че имате повишена кръвна захар и сте нечувствителни към инсулина и вашия панкреас работи, трябва да се успокоите. На второ място, започнете интензивно ходене сутрин на гладно, което да продължава около час, час и половина. Ако нямате излишни килограми, подтичвайте леко. На всеки 20-30 минути леко тичане, спирайте за около 10-15 минути и не правете нищо, просто пивайте по-малко вода. След това още 15-20 минути леко тичане и така около час, час и половина дневно. Добре, това случва сутрин на гладно. Относно тренировките с тежести, пригответе си сладка напитка, която да може да изпиете, ако изпадне в състояние хипогликемия. Започнете да тренирате с тежести в така наречения статодинамичен режим. Доказа се преди няколко години, след като професор Силуянов изкара на бял свят и доказа и показа статодинамичния режим на трениране, се доказа, че в състояние на статодинамична тренировка клетките стават доста по-чувствителни към инсулина, което е пряка стъпка за подобряване на вашето състояние, което е състояние на диабет или в преддиабетно състояние. Това беше от мен. Не забравяйте автофагия 16-17 часа в делонощието без употребата на никаква храна. Основен фактор. Втори основен фактор, когато се движите интензивно, спортувайте с тежести в статодинамичен режим. Мисля, че с това горе-долу успях да отговоря на вашия въпрос. Разбира се, моето мнение не е меродавно. Четете, взимайте информация, допълвайте ме, говорете с мен по телефона, аз се уча от вас. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи.